Пристигам в студиото, яко залетен. Памук ме посреща. Джуси. И той директно си ляга на легалцето. Забравил съм си свеща включена. Купих си една книга, докато идвах към студиото от Чела. Това ми е много интересно. В принцип не чета такъв жанр, но някак тази ми се иска да я. Казва се "Тайната лъжа на съпруга на вдовицата". Корицата е много интересна. Сега ще прочетем заедно първото изречение. Мислите си, че знаете кой е убиецът. Очевидно е, викате. Разбрали сте го още от първата глава, от първия параграф, от първото изречение, от първата буква. Но грешите. Няма нищо очевидно в самоличността на убиеца. Изпращам ви за зелен хайвер и то многократно. Вплетох фалшиви следи, неблагонадежни разказвачи и изфабрикувани веществени доказателства. Поне 3 души, които сте смятали за мъртви, всъщност са живи. Няма никакъв начин да сте се досетили за истината. Няма абсолютно никакъв начин да сте разбрали, че убиецът всъщност е Стив. Опа, момент. Леле, той без това никой не чете въведенията. Вау. Зяпам шампуаните в аптеката, когато ми светва, че ме следят. Не са ме следили преди никога. И защо да ме следят? Не съм шпионин или нещо такова. Обаче веднага разбирам за какво иде реч.
Както когато влезеш в стая, инстинктивно разбираш, че хората там са си говорили за теб. Това, виж, ми се случва често. Ето така разбирам, макар да не са ме следили преди никога, че зад мен има някого и този някой ме гледа. Книгата звучи много обещаващо. Аз съм си оправил вече студиото. Котенцата леко са се успокоили. Чакам клиенти и ще се насладя на чай с книга преди масаж. Много любима комбинация.